сключвани са договори за дейност, която дублира дейността на служители от дружеството. Но по-интересни са другите договори, които са сключвани. Имаме такива, които преповтарят определена дейност, т.е. препокриване дейността на един граждански договор с друг такъв действащ. Фрапантен е случая с агентския договор и сега ще споделя с вас, че там са платени над 500 000 щатски долара за дейност, която е осъществена преди сключването на този договор. Интересно е това, че за един ден на 20 февруари тази година, нали така, е сключен договора, същия ден е сключено споразумение към договора, същия ден е представена проформа фактурата от другата страна и в едноседмичен срок е платена тази сума, която посочих преди малко. И отново повтарям за услуга и дейност, извършена преди сключването на този договор.